господа! Този поздрав е специално направен за Аско от село Камен, област. Добрич за най-мощния Мерцедес, класа 300 басе с най-баро двигатело 3 тон. Най-мощното Мерцедес на Аско, брат ми, патрона на село Камен, област. Добрич и за неговия брат Айтач, патрона, а с неговия Мерцедес е 320 оборот, двигателю 3 и двете и наречения Каракуш за двамата братя, непобедимите в село Камен съж. Черните мерцедесите са двама братя, тарикатите. Абелага гипса най-големия за Хасан патрона. Хайде, брат ми, Айтач патрон. С-класа за Мерцедес я шавала Хасан патрона. Айтач патрона си боса на село Камен. Всяка майка Хасан и Айтач не ражда, те са валукединак. И Симан Будвали фамилия каба ратуме. Вали гармина Аско, груп като тях няма други. В село Камен пак им върви. Тесла за е душманел мудере. Айтач патрона, най-големия, най-баруанди село Камен. Хасан патрона за ме постигнал всичко. Има една къща в Балат и най-мощната коварлиес. Класа о Мерцедес, вали гармин Айтач патрона, пак му върви. Хасан патрона, бе не лошунен душман. Наше перадева, Айтач патрона си машина. Ти си легендата на село Камен. От баре Думу, кабаре Билеско е Хасан патрона от село Камен. Вали гармина Хасан патрона, пак му върви. Нешунеро Хасан патрона, о патрони. От нарикати е озурало, обарвало, еле опа. Агале осабрите чаве, ме фамилия. Наше перадеман. Вали гармина Айтач патрон,